Айде, бе, Нели, какво се бавиш толкова? Нещо се бях замислила. За какво? Да не си срещнала някой ухажор на партито? Ухажор? Не. Верно, големи сухари бяха. Пълна скука. А целувката при кой отиде? С никой не съм се целувала. Не бе, късметчето, дето ти помогне да го измислиш. Това ли? Със сигурност не се е паднал на мен. Аз отдавна... Ти купи ли си билет за Добрич? Всичко било свършило, казват. Да, но няма да мога да пътувам. Защо? Даже си отложих полета за Варна. Стига, бе, заради бурята. Да. И сега къде ще бъдеш на бъдния вечер? Вкъщи. Сама? Да. Не идваш у нас. Ама, Ванче, не ми е удобно така. Аз не те питам дали ти е удобно и идваш у нас. Знаеш колко хубаво ще си прекараме? Ще се напием, ще си попеем, ще си отваряме подаръците. Ама, то все пак е семейен празник. И добре, де, тая година ще си част от семейството на Стави. Ванче, много ти благодаря. Има за какво. Сега ще трябва да ви мисля и подарък. Аз ще подсетя, бе, няма страшно. Къде си, Бобър? Вътре. Всичко е наред. Чакат ли ме? Да, всички са вътре и те чакат. Някакви проблеми с паролата? Не, никакви. Айде внимавате, да няма някакви ексцеси днес, окей? Окей. Шибой до Теменушка. Убеди се. Теменушка тук, Шибой, убеди се. Теменушка слуша, шефе. Проблеми ли има? Време за отчет. Нещо да докладваш? За сега не се наблюдават необичайни дейности. Обектът напускал ли е работното си място? Да, веднъж до будката за вестници купи жълто списание. После през аптеката и тоалетните. Последното вероятно е свързано с женски проблеми. Обектът водил ли е неслужебни разговори с някого? За сега не, само с вестникарката. Само с нея? Да, с вестникарката. Не мога да съм сигурен дали обектът не е комуникирал с някой в тоалетната. Отлична работа, Шибой. Аз съм Теменушка. Къде си сега? Ти си Шибой, шефе, а аз съм пред фризорския салон. Къде? Пред фризорския салон. Ваня обработва обекта. Ваня? Да, към момента не разполагам с информация за темата на разговора. Край. Сега е втасахме. Бобърче, знаеш правилата, ако се появи кола с някакъв познат номер, даваш знак, окей? Дай. Всичко, което трябва да знаете, го има в плик. Значи, запомните информацията и унищожавате хартийката. Някакви въпроси. Що се замотахме толкова? Имахме малко проблем в организацията, но сега влизаме в релси. Чух, че куките тебе. Всичко съм организирал и малко почваш да ми изнервиш тия въпроси. Има нова парола, която ще ви кажа само веднъж. Затова трябва да внимавате. Покри всички изходи, веднага!
Ето. Супер си, Иванче. Искам така да ме направиш на новогодишното парти. Имаш го и една рокля с гол гръб. Много ще ти отива. Той, леко бе! Вие какво правите тук? А? Аз трябва да тръгвам. Чакай нека да му кажем какво си говорихме. Сега ли? Сега нека да знае. Какво? Какво трябва да знае? Нали знаеш, че Нели ми е една от най-добрите приятелки? Но не е най-добрата. И с нея си казваме почти всичко. Миличко, аз... И я поканих да бъде с нас на бъдни вечер. Какво? Иначе трябваше да бъде сама. Да. Много весело ще ни бъде. Да, разбира се, голяма веселба ще падне. Да, и ще си говорим цяла нощ. Да. Какво? И знаеш колко неща имаме да си казваме? Ти с Ваня? Да? Тони, какво ти е, бе, да не ти е лошо? Не ми е много добре. Пребледня нещо. Така ли? Седни, ще отида да се... Добре. Чакай. Шефе, добре ли си? Разкарай се, бе. Разкарай се, бе! Ало. Имаме проблем.